Здравейте, хора! Сега пак ще правим giveaway. Който иска да пише участвам. Ето, хора, сега нека ви кажа някои малки факти за колата. Който иска да участва, който не иска, кик. Ако искате в Инстаграма ми да качвам за Car Parking или в TikTok, напишете хаштаг качвай където искате. Ако искате в Инстаграм да ме намерите, съм както в TikTok. Брат за брат 1714. Това е моето ID, хора. Оттам ще ме намерите. Хора, като стигнем до голфа, ще ви го покажа. Ето, хора, започва. Вижте, това е Golf 2. Има си регистрационен номер. Български H271 K91 TDI. Колата има изрядни джанти и даже си пише по гумите. Ами какво, карбонов капак. Отвътре не е кой да е. Колата е 925 коня. Използва се за дрифт. Колата. По принцип я продавам, но аз не я карам толкова и вместо да я продам, защо да не направя giveaway с нея? Миналото BMW беше 700 коня и беше бял. Той, дали победителя ще участва и за голфа, само той си знае. Останалите хора, те пак ще си участват в giveaway. Те ми писаха налично. Хора, ето, отвътре не е кой знае какво. Капака е карбонов. Колата изрядни части, автоматик. Използва се за дрифт. Той ги прави на дрифт. Жълт калибър. Калибър е жълт. Ако искате си запомнете стъклата. Регистрационен номер си има. Ако искате го сменете. Вие си знаете. Ето 180 ги прави на втора. Ако на втора сега не направи 180, я продавам за 0 лева. Ето така, някъде в Турция giveaway ще бъде с кола 1000 коня, ако не направи на втора 180. Ами хора, това ще са подробностите за колата. Не знам повече какво да ви кажа за нея. Ами хора, това ще бъде от мен. Чао!